Роден край, гостоприемен домакин. Селищата тук са малки, но огнищата в тях големи и разпалени. Човекът и природата са направили днес от баните истинско чудо съвкупност от труд и талант. Прегръскъп е върнала се в ярка реалност. Между връх Свобода и дяволския мост гори огънят на родовата памет, носещ кодовото наименование Баните. В спомените тук под стародавните камъни лежат сечивата на велики победи и мрачни погроми, неизстранен възторг и заслужена слава в тази кръстопътна земя. Днес малкият курорт, бисер върху гърдите на Родопа планина, заглавен Баните, има свои изконни мечти, свързани с спорта, културното наследство или хубост неподвластна на времето и условията, в които живеем. Една от тях е минералната вода, позната по тези географски ширини от 2000-та година. Тя е дар от Бога. За пиене, къпане и лечение нейните услуги ползват 15 000 почиващи на година. Днес общината залага надежди в туризма като единно цяло. Тя развива балнеоложки, ловен, екстремен и най-вече селски такъв, като за целта изгражда село, коло и екопатеки и разкрива редица възможности и поле за изява пред младите, знаещи и предприемчиви хора. Водата тук е мехлем за опорно-двигателния апарат и периферната нервна система, а човешкото присъствие датира още от енеолита, като първите засявания са преди 4000 години. Затова свидетелстват тракийските могилни некрополи край Вешката в местността Чукаре и Хамбар и тези край Давидково в местността Селище и Файдушка Чука в обсека на Страница. Емблема от дълбока древна за Баните са и корените на днешното фолклорно и етнографско движение. Изключително интересен като украс и разнообразен като богатство, женският костюм тук няма равен на себе си. Той напомня за вълнуващия разказ на Херодот, в който бащата на историята описва тракийските езери като знакови фигури, пленяващи със своето изящество модните салони в Абдера, Солон и Атина. На северозапад от Баните се намира връх Свобода. Един от местните първенци, той се издига високо в небето като египетска пирамида, за да напомня, че нищо не започва от днес и нищо няма да завърши утре. Почитан от чумери, траки, славяни и българи, той винаги е бил мост към небесната шир, топост на вярата и пазител на надеждата. Когато човек го изкатери и вятъра забушува навсякъде около него, осъзнаваш колко много всъщност обичаш тази благословена земя, не защото е велика, защото е твоя родина. 6 май пък е отреден за празник на минералната вода и в частност на село Баните. Тогава по протежението на едноименния площад минава многоцветна река. В унисон с традициите тук звучат песни, препускат хора, а на тях за десерт се рее гласът на Фанка и Маден Койнарови, този на Славка Сирева и Румен Родопски, неподправения тандем на Златко Кафеджиев и корифея Сийка Халбукова и на още куп култур трегери, родени в периферията на общината. От 2005 година насам Баните са луднали по още съвсем млади и не толкова популярен спорт от нас – хоки на трева. Общо 100 деца, момичета и момчета се занимават активно с хоки, а във витрината на клуба има 7 шампионски титли, 2 вице-шампионски и 3 трети места от републикански състезания, което вече е атестат за клас и високо спортно майсторство. Съществен принос за това има и ролята на община Баните в лицето на нейния кмет господин Райчо Данаилов с отделените на 100 000 лева в изграждането на многофункционално модерно игрище за хоки, футбол и тенис, предназначено за спорт младите от различни възрастови групи в региона. Още от съдържателната визитка на Баните събрала в себе си надеждата на много родолюбиви сърца, станали отечество на работни стопани, за които инвестицията в спорта и културата е въпрос на чест в следващите минути. Приоритета на общинското ръководство е развитието на общината ни като туристически център. Наличието на минерална вода, наличието на красива природа, наличието на богато културно и историческо наследство са предпоставката за развитието като една туристическа атракция. В тази насока общинското ръководство полага изключително много грижи. Като малка община невъзможна да финансира със собствени приходи всичките тези мероприятия. Поради тази причина ние сме бенефициенти по различни оперативни програми и, разбира се, използваме тази възможност със средства от Европейския съюз да финансираме туристическата, културната, историческата инфраструктура и всичко останало, което се случва на територията на община Баните. В тази посока мога да говоря много, но ще споделя само няколко неща, едно от които е реализирането на няколко проекта. Един от тези проекти е постъпките на тракийските богове. Този проект показа богатото историческо наследство на територията на общината. Бяха разкрити 3 тракийски светилища и станахме една атракция за туристите, които посещават община Баните. Друг такъв проект, който реализирахме, е с една гръцка община, той се казва Баните Доксато. Този проект популяризира културното наследство, богатото биологично наследство на територията на общината, в резултат на което изградихме 3 екопатеки,
една от които достига до познатия за всички Дяволски мост, за Гражданската екопътека и една велопътека. Община Баните е с площ от 313 квадратни километра. Тя се намира в североизточната част на област Смолян. Населението към момента е 5000 души. Общината ни към момента е изградена от общинското селище с наименование Баните, 6 кметства и 13 по-малки населени места, разположени на цялата територия. Имаше години, когато инвестициите в общината бяха осезателно повече. Това, което можем към момента да осигуриме първо с местни приходи, да разработваме отново проекти, да се борим за тях, за да осигурим и допълнително финансиране. Днес Баните са село с атмосфера на град, изпълнено с гордост и самочувствие. Един от тях е Дяволския мост. Всеки опит да се вкара в рамка на някаква биография потъва безкористно във водите на река Арда. Той е тук, откакто свят светува. Възпят е в песни, обезсмъртен в легенди. По него е вървяла историята, както и традициите от нашето колективно оставане във времето. Чрез тях съхраняваме себе си, каквито по презумпция са малките, очарователни и талантливи деца от средно общо образователно училище Христо Ботев в Баните, кои са символите на спортната премяна с положителен знак отпред и шифра на техните осъществени мечти, предстои да разберете сега. Занимавам се 2 години с спорта, харесва ми като игра, играе се колективно. Аз съм защитник и последните се привързах към хокея и затова не мисля да сменя спорта. Аз съм голмайстор на Европа в Литва. Играя хокей от 7 години. Този спорт много ми харесва. За мен той е един от най-хубавите. Като цяло много обичам да го играя, постоянно мисля за него. Играем, тренираме. От малък започнах да играя хокей и просто от малък ми потръгна играта и ми хареса. Иначе ми хареса много и футбол, но повече тренира хокей и затова след като завърша. Тук мисля в София да се занимавам професионално. Към безспорните находки в община Бане спада и колоритната велопътека, свържаща две от селата на нейна територия, каквито са известните тук Кръстатица и Страница. Те са изцяло планински и се намират в чудесна горска местност. Минавайки по маршрута, гостите имат уникална възможност да се запознаят отблизо с растителното и животинско богатство на Родопите, да се насладят на красиви природни клетки към близката околност, чрез специално оформени за целта кътове за отдих и наблюдение. Общата дължина на велопробега достига 12 км. Днес Баните поддържат изключително топли взаимоотношения и със своите колеги от Доксато в Гърция. Обмяната на опит включва изграждането на клубове, издава подходящо време, среда и такъв за културен релакс, обособил в себе си лекции на социални и литературни теми, както и изложби на картини и фотографии. След приятна разходка в чист и качествен въздух, гостите на курортния комплекс могат да посетят по правило най-южната част на общината, където могат да отпочинат на спокойствие в многобройните басейни на Баните, плувни и лечебни с водна пързалка, пригодени за деца и възрастни. В най-голямата балнеолечебница на Балканския полуостров пък човек може да се услужи с съвременните процедури и свойства на минералната вода. За тази цел екипът на местния специалист доктор Каров предлага тангенторни вани, физиотерапия, електро- и светолечение, солариум и сауна. Съставът на водата тук се сравнява с този на световно известния център с няколко звезди – Карлови Вари. Тя е богата на азот, хидрокарбонат и флор, като разполага с повишена концентрация на калия, температурата и достига 43 градуса. Отскоро в неизменна съставна част от изтънчения квалитетен сценарий, касаещ гостите на кокетното селище, се превърна и стъкнатата българска лекоатлетка Ивет Лалова, прославила страната ни по подобаващ начин в царицата на спортовете далеч извън пределите на родната граница. Какви са нейните хуманни намерения, предстои да чуете в някои от следващите епизоди, посветени на спортната културна даденост за звездната орбита на община Баните. Така стигаме и до просветната дейност, която отдавна е с особен статут и заслужава само комплименти и щедри овации за своята работа досега. Как се справят със своите ежедневни ангажименти и задължения двама титани на своето дело по призвание и тяхното място в алеята на спортната слава в следващите секунди? Попаднахме на този спорт най-случайно. Една колежка от Пловдив на зона Тракия, тя ме запозна. В начало всичко ми се виждаше малко майтап работа. Не бях чувал за този спорт.
Но понеже хокей на трева не е на лед, и казах шеговито, е, тук имаме много ливади, що ми на трева, но по-стръмни ливади. И започнаме. Още не знаем правилата. С децата започнаме, литература събрахме. Заедно с тях се учихме и ние. След още на един месец тренировки се включиме в държавното първенство. А нашите деца тук са много пъргави. 2006 година направихме това хубаво игрище. Макар и мини игрище, но започнаме много добра работа и успешна работа. Имам две деца, сина ми и той, Национална спортна академия, като и дъщеря ми. И го хванахме набързо, разучи след няколко курса с по-видни треньори. И започнаме да печелиме шампионски титли. От общината, под инициативата на господин Райчо Данайлов, започнаме да правим клубове в областта. Златоград, Неделино, Мадан, Чепинци, Смолен и си направихме зона Родопи. Ние не сме спортно училище и затова спортните постижения на нашите момичета и момчета много ни радват. Ако огледаме тази пъстра палитра от постижения, някой ще си помисли, че сме училище със спортна насоченост. Спокойно бихме могли да бъдем, но за съжаление не сме, затова тези награди ни радват още повече. Нашите ученици по принцип имат афинитет към спорта. Една голяма част от техните постижения, това, което ние виждаме тук на тази витрина, 80% са постижения по хокей на трева. Един спорт, който се развива от доста години и с огромно желание от страна на нашите ученици. Той е колективен спорт и точно заради това възпитава от тях тези спортни качества, екипност. В днешно време екипността е много важна и необходима за децата. Затова те самите са преценили, че този спорт им помага точно в тази посока. Естествено, че една голяма част от отличията са и индивидуални на нашите състезатели. Ние имаме... Нашите деца успешно се справят и в леката атлетика, и в волейбола, и в футбола. Но като че ли най-много са постижения, не най-много, 100% от постиженията така преобладават по хокей на трева. Финалният акорд с адрес Баните е патентовал дълбоко в себе си най-новата приливна вълна от обещаващи амбицирани старлети, готова да се докажат във всеки един момент, както на спортното поприще, така и в другите социални сфери от живота, оставяйки траен отпечатък, при това забележете с главни букви на нов ред. Хокеят на трева е толкова популярен спорт в община Баните, че местата за клубна музика и поп-звучене са на изчезване, затваряйки чинно врати, едно след друго през определен интервал от време. Децата играят на стадиона до полунощ, влагайки нужната емоция и страст, обичат да казват в прав текст единодушно родителите тук. Някои от тях дори стигат и по-далеч, допълвайки се с охота на висок глас, че местните девойки обичали да избират своите половинки по един основен критерий, а той е бил, познайте от първия път, дали младежът е добър на хокей. По-настоящен 2/3 от националните гарнитури при момчетата и мъжете са родом от Баните, а при момичетата и жените списък е много по-голям. Иначе играта, която е олимпийски спорт, е основана в Англия през 18 век, а първият клуб, който се появява на сцената, носи името Black Hat и е създаден чак през 1849 година в Югоизточен Лондон. Този поразителен пример от добрата стара Англия е взаимстан и днес по невероятен начин от малки, големи и още по-големи на територията на община Баните, за които спорта и културата не са феномен, а много повече. Начин на живот и традиция, която е константна величина сега и в обозрима перспектива. Съмнява ли се някой? Едва ли има такъв.